27 март, добро утро, уважаеми госпожи и господа. Започва предаването на телевизия Загора сутрин с нас. Аз съм Станимира Димова. Темата отново е политическа днес. Вчера по обяд господин Николай Бареков, който е лидер на България без цензура, даде отново шумна пресконференция в София, в която каза, че една голяма част от политическа партия Баста се влива не като коалиционен партньор, а като членове вливат редиците си в неговата партия. Какво наистина се случва в Баста? За всеядността на партиите, за предизвикателствата пред партиите и пред гласоподавателите, обикновените и не толкова обикновени, разговор в студиото с господин Недялко Недялков, който е съучредител на Баста и член на съвета на ветераните. Добро утро! Добро утро на вас и на вашата телевизия и да използвам случая да честя пролетните празници, настъпващите религиозни, големи религиозни празници на всички старозагорци и на всички наши приятели и тези, които имат наши приятели рождени дни днеска. Намирам ви в добро настроение, въпреки че вчера късно се върнахте от София. Предполагам, сега от първа ръка благодаря ви, че сте в студиото веднага, да ни разкажете какво всъщност се случва в Баста, защото истината е, че от учредяването преди 6 месеца някакси се мълчи, ясни ли са нещата и вчера какво се случи, какво е признак това. Ваши доскорошни приятели, бивши депутати от ГЕРБ, Съюза на ветераните. Нека да ги кажа на нашите зрители. Павел Димитров, Константин Хаджигаев, Иван Петров, Варна, Благоевград и Хасково влезнаха при Бареков. Първо, аз се радвам, че отново съм в вашето студио. Преди една година горе-долу съм бил. Разбира се, че не е имало такива сериозни политически събития, за които да ме поканите, но сега идват вече изборите. Се надяваме, ето, да, и за Баста ще говорим. Какво се случи? Вие знаете, че преди повече от една година, след като бях областен управител, аз заявих своята позиция по отношение на управлението на ГЕРБ и тогава даже казах, че ще бъдем коректив на ГЕРБ и се зараждаше една идея да има едно гражданско сдружение или така дискусионен клуб вътре в самата партия, за да можем да направим всичко възможно да я върнем към демократичните устои като всяка една нормална партия. Но това нещо не се случи и отначало ние се събираме така неформално, дискутирахме тези неща и след това се стигна до идеята да направим този проект Политическа партия Баста. Знакови личности от ГЕРБ, което, да кажем. Да. Което беше и повика на хората, които протестираха. Българи за алтернатива на страха, тоталитаризма и апатията, което беше офанала обществото за новите лица. Ние направим един изключително демократичен устав с двустепенна система на управление, без лидери, защото ние се нагледахме на спасители на България. Това беше царя, след това Бойко Борисов. Сега виждам, че и други спасители на България се появяват. А ние искаме да направим една партия, която наистина, в истинския смисъл на думата, да я дадем на хората, да имат възможност, защото хората протестираха, а пък не знаете, че в демократична страна, каквато сме ние, единственият начин да участваш в управлението на държавата и в обществено и политическия живот, това трябва да става чрез става чрез партии. Не става с граждански сдружения. И ние, така, имайки опит в политиката, направихме тази партия. Пак казвам, съвсем демократична, с двустепенна система на управление, с гласуване онлайн от всички членове и симпатизанти. И мисля, че това е една много добра идея. Разбира се, че една такава партия, която се учреди само преди 5-6 месеца и която имаше проблеми в съда, едва се регистрираме по нова година, след това се оказа, че има допуснати технически грешки от съда, които се изправяха чак в края на февруари месец. И съвсем нормално ние да се задаваме въпроса, нали, какво правим на тези избори. По принцип тези избори не са нашите избори. Нашите избори са следващите избори, местни, парламентарни, на които ние трябва да структурираме партията си, да можем така хората, които ни повярваха и които ще ни повярват в времето,
да могат да на припознаят, да имаме достатъчно време ние да споделим нашите идеи. И оттам ли тръгнаха различията, господин Недялков, между вас, съвета на ветерани? Миналата събота ние направихме една... Конгрес имахте, ма. Един конгрес. На този конгрес се зароди голям дебат по отношение как да участваме в тези избори. Ние правехме редица така сондажи, срещи и като хората, които бяха в София, съвсем естествено те да водят по-често разговорите с едни или други политически субекти. Аз лично, примерно, съм участвал в няколко национални срещи и регионални срещи с формацията на господин Бареков, както и с всички други формации, където ние сме... Евентуално може да има партньорство между вас. Евентуално партньорство в тези избори, защото и се даваме сметка, че самостоятелно само ще трябва да подготвяме нашите структури за следващите избори. И на този конгрес така страсти се разгорещиха. Почна така определени упреци за това, че не сме направили достатъчно, за да направим коалиция. Други бяха, болшинството бяха на позициите, че ние трябва да се явим самостоятелно, за да можем да се стегнем структурите и така да се каже, да се приброим. Да се приброим. И в тази разгорещена ситуация така също се получаха някои така не много лицеприятни сблъсъци, които доведаха до напущането на конференцията, на конгреса от трите организации. Варна, Хаско, Варна и Благоевград. Благоевград не присъстваше. Господин Хаджигаев. Господин Хаджигаев не присъстваше, имаше някакъв негов личен ангажимент. Напуснаха и ни останахме нашата организация. И Старозагорската. Нашата делегация беше от 5 човека. Така е по устава. По право участват членовете на съвета на ветераните, членовете на управителния съвет, на комисиите и по делегати от всяка една общинска структура. Ние вече изградихме 3 общински структури. Общо бяхме 5 човека. Делегати, 4 присъствахме. А колко ви е членската маса, прекъсвам ви, в момента на базата? Имаме около 480 и около 130 члена, кандидат-членове, които още не сме ги приели. И след като станаха така тия разправи, ние малко се отдадахме на това да заздравим нещата. Ние там поехме така една конструктивна позиция на балансьор. На конгреса. На конгреса. И разбира се, ние гласуваме въздържали се. Гласуваме въздържали се за това, защото не сме убедени, че явявайки се самостоятелно, ще има необходимия ефект. А след това идват тежки избори. Както знаете, хората, които са в ветераните на БАСТА, са се изявени изборджи, така да ги кажем. Така е. За съжаление, човек не трябва да се главозамайва много, защото в последните, последните 5-6 години, даже 8 години, не са свикнали да търпят поражение или да сме на първо или на второ място в областите. И това изглежда желанието на тези хора да наистина да се реализират и да покажат най-доброто, ги накара да залитнат към другата формация. Той това каза Бареков вчера. Това са хора, които са донасили най-много гласове успех на своята предишна партия, имам предвид ГЕР. Добре, вие що ни учитахте по Бареков? Ами вие знаете, че на Старозагорска земя, така да се каже, Старозагорска област, докато бях аз областен координатор на политическата формация, в която бях, имам 5 големи победи. Да, и то една особено, когато беше доктор Желев кандидат за трети мандат и всички считаха, че 2007 година, че няма кой да победи доктор Желев. Добре. Ние си повярвахме. Да. Ние ще стигнем и до там, а вие сте от основателите на ГЕРБ сега. Обаче, дайте да свършим с тази тема. Разцепва ли се БАСТА и какво се случва? И защо според вас
Тези господа отидоха точно в България без цензура. Значи Бареков обявява, ако говорим за някакви принципи, опитвам се да се обясня логиката и да бъдем честни пред нашите избиратели, защо отиват. Бареков казва, тези хора направиха своя личен, идеен и политически избор. Да възстановим демокрацията, парламентаризма и политическото в България. Същевременно господин Павел Димитров казва, оказа се, че Баста е патерица на ГЕРБ и Бойко Борисов, едва ли не те затова отиват там. Вижте, това не е точно така. Аз имам така по-задълбочен прочит на тези неща. Във времето Борисов не е тайна, имаше така по-близки отношения с Емил Димитров и с колегата Мирослав Найденов. Мирослав Найденов беше един от най-успешните министри. Винаги беше в топ-тройката на политиците. След като те са работили добре, и основно те се противопоставяха на участието на Цветан Цветанов в управлението на партия ГЕРБ. И съвсем по-човешки те не изразяваха своето неуважение или пък голяма критика към Борисов. Именно това нещо наведе на мисълта господин Бареков, че те по някакъв начин са зависими. Както не е вярно, че ние сме отцепници от ГЕРБ, така не е вярно, че сме и патерица. Много естествено хората ще нас свързват, до вчера бяха заедно, но ние сме един отбор, който се явява на едно състезание. Отидем на това състезание с ясната цел да победим. След като победим, след като сме се позиционирали в дясно център, много ясно, че като влезем в, примерно, някога в Европарламента, като влезем в българския парламент, много ясно, че ние ще търсим субекти, които са в дясно-центристския спектър и, разбира се, и либералите. За мен е много важна тази тема, дясно-ляво, но добре, самия господин Бареков казва, аз тръгнах като десен, вече съм ляв. Вие лично виждате ли се в ББЦ, защото все пак вие казвате, Стара Загора стои, запази така неутралитет, вие се оставате в Баста. Още повече, че те просто стават членове, всички тези, които коментирахме. Вижте, в последно време, вече 25 години по-късно, отшумяват тези крайни позиции, но в света, в демокрацията, европейската демокрация е доказано, че има две партии, които едните са дясно-центристски, защитават десните ценности, значи хората, които съзидават, които създават работни места, които натрупват богатствата на хората, и на друга партия, която разпределя, повече по разпределението. Но преди да се стигне до разпределението, трябва най-напред да се натрупват определени национални богатства, които после да се разпределят все повече и повече. А няма партия, която да мисли само за трупане, без да има щастлив народ. Даже, може би, десните ценности са по-добри, не може би, а са по-добри, защото там се води една създателна политика, която се гледа в бъдещето за натрупване на определени морални ценности и материални ценности, които да допринесат за по-доброто благосъстояние на хората. Да, така е. Истината е обаче, че ляво-дясно в България е размито. Знаете, при управлението на Станишев казаха най-дясно. Седността, аз няма да го крия, от последните 4-5 години. Ние, когато бяхме в ГЕРБ, ние припознаваме всички успешни кметове, където има, отиваме ги величаеме, след това сега ги припознаваме, след това пък като падна ГЕРБ от власт, тия кметови отиват при други, тъй че тия независими, то се оказа, че те са много зависими, няма независими кметове. Това е нормална политическа практика? Това всеядство според мен не е правилно. Аз мисля, че нашата позиция, които така мислим да се явим на тези избори в политическа партия Баста, а именно постепенно да се доказваме в времето. И ако се върна назад, когато структурираме една друга партия, значи беше за ГЕРБ. Беше същата история. Само че там имаше едно лице, което беше се явявало на два поредни избора като кмет на София, и
Вече хората, за съжаление, българите не гледат политика и в дълбочина, в перспектива на нещата, а гледат ден за ден и да са на печелившата страна. Да, защо я, да си дам гласа за тези, при положение, че той ще отиде на халос? Дама, както ние създаваме тая политическа формация, която да служи на хората, защото голяма част от тези, които аз като ги гледам, и някога се чудим, са реализирани и на местно ниво да погледнем доктори, инженери, бизнесмени, които има ли смисъл да ходят да пилеят излишно време, което обществото не оценява, за съжаление. Но в край на край ще да кажем такива като мене, след като са ми се родили деца, добре съм ги възпитал, образовал, имам внуци, идва едно време, им, така може да се каже, че осигурили сме добре старините, идва едно време, когато човек има нужда да работи и за обществото. Ама със сигурност е така, както го правите вие също, но важното е човек в крайна сметка да остане принципен в такъв политически план. Разбира се, именно за това ние сме останали. Това... Инак светлото бъдеще се вижда на това, според мен е едно за кратко. Защото така се случи и с ГЕРБ. Вярно, че победиха на вторите, след като паднаха от власт. Ама каквото и като ние затворихме тогава всички мостови. Опитахме се да разрушим дясното пространство, разрушихме себе си. Признавате ли го това, защото така казвам? Разбира се, алтернативно СДС, синята коалиция, съпъчехме да разбиеме, разбихме РЗС, купехме депутатите на Атака, защото те бяха недоволни, там пък имаше други порочни практики. Тогава бяхте ли още депутат? Разбира се, че бях. Това всичко ставаше пред очите ми. Аз го казвах, че това рано или късно ще ни изяде главата. Но останахте войник на партията до края. Посочиха ви за областен, върнахте се областен управител. Разбира се, аз мисля, че... Защото сте разочаровани, не намерихте място в листите и затова сега... Аз мисля, че където съм бил, съм доказвал... Това, че работя преди всичко за тази формация, която хората са повярвали. Вие знаете, като бях и областен управител, случи се пак в най-тежкия момент. Както когато създавахме партията, така беше и с когато бях областен управител, това не бяха проливни дъждове, не бяха бури, това не бяха пожари и така нататък. И мисля, че правихме диги в Гълъбово. Да, мисля, че много добре се справяхме тогава и сега даже се сещам да изкажа своята благодарност към целия екип на областна администрация, с който работям, и ако още една година имаш, сигурно ще направим прекрасен, още по-прекрасен екип. Да, но се смени властта. Мирослав Найденов каза, хората нищо не печелят от мурафетите във властта. Това е един кратък коментар, който е направил за вчерашните събития. До кога са с тия мурафети и какво е мурафета в политиката? Защото аз сега ще се опитам по една друга тема да говорим с вас за този обществен съвет, който много разбуни така ляво, дясно. Аз искам да затворя нали, по първия въпрос. Няма незаменими хора. В момента веднага започна да се работи по възстановяването на структурата в Хасково, в Варна. Това не значи, че като са стръгнали някои хора, всички ще стръгнат, защото някои като нас може да насмятат за не толкова прагматични, но ние си имаме някакви идеи, морални ценности в себе си. Пак искам да кажа, че нали, там са по-добри условията. Ние сме първо отскоро партия, нямаме тази възможност за такава голяма медийна изява. Нямаме парички, нямаме финансови средства, само с някакъв членски внос, който е по 1 лев, е много трудно. И ако нямаме така хора, които да ни помагат по всякакъв начин, да ни дават, да ни предоставят зали, да ни предоставят автомобили. Тоест, се явявате сами на изборите. Явяваме се самостоятелно. Деца казва, каквото себе покажа, пък ние ще направим всичко възможно, въпреки че аз казвам, ние не сме готови за тези избори, защото все още в България, във всички области не сме изградили своите структури. Mm-hmm. Но там, където сме изградили, примерно в Старозагорска област, ние още не сме изградили всички структури. На мен не ми стигна времето, освен това, сега е доста трудно, защото ние в момента е един парадокс. В момента
нашите предишни са партийци, са кметове на повечето градове. Там, където тя има голям натиск върху нашите членове, върху избирателите. Където да посегнем, да отидем, да правим събрание, сега имаме проблем. Стара Загора, не сте патрица на ГЕРБ, така ли го спомням? Да. От другата страна, пък като отидем на друго място, управляващи набият, защото казват, те са някакъв проект на Борисов. Няма такъв проект да се явим ни на един определен матч, дето се казва, защото и Борисов постоянно употребяват това определено, да излеза аз на терена и да се подложа някой да ме бие. Няма как да стане. Тук ще направим всичко възможно на Старозагорска област, ние да се представим добре, за да можем след това да имаме повече общински съветници, да може да защитаваме позиция. Позициите се защитават във властта, в общинския съвет. Когато станат кметови, се показват нещата. Когато влезат в Народното събрание. Да, така е, само че вярно много млада партия. Също и в опозиция, защото тогава пък трябва да се защитават интереса на всички, на всички хора. Да, и да се отстояват принципи по някакъв опозиция, начин. Не е както ГЕРБ по начало, 3-4-5 месеца ги няма в парламента ми. Кой да защита тия 1 милион гласове, които са дадени там? И те се върнаха. Сега ще ходим да пием и кафе. Какво ще кажете за кафето? Ето това следващото сиятство и посягане на всякъде, само и само да сме във властта. Добре, дайте сега да минем на темата Обществен съвет, който лично е създаден и всички членове в него, 14 към момента на брой, въпреки че е отворен, е създаден от кмета Живко Тодоров. Какво прави впечатление там? За председател той посочва един учредител на АБВ, кандидат за кмет, знаем това, се тиражира, че е на Желев човека, който в момента е в АБВ през 2011 година. Какво знаете, каквото чухте, видяхте за този обществен съвет? Моля ви, коментирайте го, защото вие познавате Живко Тодоров от самото начало. Мисля, че вие го вкарахте в партия ГЕРБ. Той постигна много в тази партия, един успешен кмет, всички казват в Стара Загора. Защо той легитимира като че ли по-голямата част са хора, привърженици на АБВ, така нареченото ляво? Как ще коментирате? Вижте, аз целият ми живот е минал покрай млади хора. И в футбола, и в футболното съдийство, и в работата си. И аз гордея, че тези хора, които са тръгнали да работя в един екип с тях, вървят по стълбичките на кариерата. Сега ще видите и в Баста какви млади хора по на 19, 20, 29 години, до 40 години има. Ще ги видите. Аз съм убеден, че те ще бъдат следващи така бъдещи успешни политици на Старозагорска област. Трудно ми да изразя становището, но всички ме познават, че аз съм човек, който нещата ги казва право в очите. Вие медиите хора прекалено обичат да ласкаят. А пък аз, дори да постигаме добри резултати, обичам да кажа... Ролята така... на медиите не е да ласкаеме, и да се показват, аз съм привърженик да се показват хубавите неща. Реалности, разбира се. Разбира се, защото жена ми даже казва сутрин, като се появим по телевизията, кой кого убил, какво, само негативизми. Нашето общество има от позитивизъм. Но тук бих казал, че някои коментатори казват, че Живко Тодоров е направил едно политическо самоубийство. Някой казва така. Но аз бих казал следното. Това действие ще носи успех на кмета. Ще носи успех. Но това е едно голямо харакири на политическата партия, която представлява. Аз ако бях председател на общинското ръководство на партията, сигурно щяхме да имаме много сериозни дебати за това. Защо? Първо, кмета, вярно, той е кмет на всички старозагорци. Това е несъмнено. Но какво ще кажат тези 30 000 примерно избиратели или 40 или 50 хиляди, които са гласували за определена позиция.
Които, да си го кажем директно, са гласували за партия ГЕРБ няма и за кандидата лошо, на партия няма, ГЕРБ. Няма нищо лошо. Общественият съвет трябва да бъде коректив на работата на кмета, но той трябва да е съставен от изявени личности, преди всичко в областта на здравеопазването, в областта на културата, на изкуството. От всички сфери. От всички сфери трябва да има по един изявен и необвързан. Всички тези хора, които са в този съвет, те са обвързани. Голяма част политически. От тях. Политически. Ами аз бих казал, да ни кажа 100%. И ще ви кажа какво имам на предвид. Значи, едно 70-80% от тези хора бяха в екипа на доктор Желев. Включително и те, дето казват и десни, ако се върнете, защото аз горе-долу съм живата история последните 10 години. Ви питам. Много от тези хора, изявени бизнесмени и общественици и така нататък, бяха в инициативния комитет на доктор Желев. Други бяха в други политически партии, които подкрепиха, и ако си спомня Живко Тодоров, кмета на Стара Загора, ние казваме, че олигархията застана зад доктор Желев. А сега? И така беше тогава. А сега кой значи, е застанал в този обществен тези хора, ред, тези хора са същи. Значи, нещата са, когато се сложат на един сериозен анализ, са много ясни. Появява се една нова политическа формация, защо, примерно, като се появи политическа партия БАСТА, да нямаше един човек в този обществен съвет от политическа партия БАСТА. Защото по този начин се реанимира АБВ. Всички тези хора, които са там, са свързани с АБВ и те, голяма част от тях, финансират АБВ. Други са свързани пък към други структури. Можем ли тогава да говорим, че, нали, както казват някои колеги, че Стара Загора е един такъв изпитателен полигон на политически инженеринг, от тук ще тръгне евентуално възможна коалиция между ГЕРБ и АБВ. Виждате ли го по този начин според вас? Това ход на господин Тодоров ли е само, или това е така проекция на национално ниво като политика? За втори път ще го кажа, веднъж го казах. Аз само веднъж съм се явявал в друга телевизия, ваши колеги, и там мисля, че го казах, колкото по-бързо Живко Тодоров се оттърси от опекунството на Цветанов, толкова по-добре. Значи това е и разбира се, но трябва също друго да му припомня, че доктор Желев се яви като независим кандидат за трети мандат. Ясно какво се случи тогава. Ясно какво се случи. Няма такова животно независим да служи на гражданите. Значи, след като е подкрепен от тези политически сили, аз виждам широко витрило, което по примера на Борисов, едно всеядно животно, което да обхване всички тези неща. Няма представители на БСП, няма представители на ГЕРБ. Тогава, като има политически елемент в този обществен съвет, след като има такъв политически замисъл, примерно, както говорим вчера, Мирослав Найденов беше в студиото от Синьо единство и каза, че той смята, че кмета на следващия мандат ще се яви като независим. Започнаха много такива приказки. Чухме приказки, че Живко Тодоров се оттегля от ГЕРБ, отива еди къде си, сега се говори, че като независим ще стане. Защо няма от други политически? Значи, те хората попитаха. Той казва, че аз имам една партия и съм си от тая партия. Друга партия няма да влизам, но тези неща се помнят от хората. Значи няма независими кандидати, които могат да успеят и да бъдат успешни. Това си, значи, крайна сметка, избор на всички кандидати. Дали ще се явяват като партийни кандидати, да, нека неговата партия. Какво ще кажете за АБВ? Плюс това, аз искам да кажа, че председателя на Общинския съвет излезе с едно, това било държавническо поведение. Така, какво държавническо поведение? Това беше в качеството си на председател на Общинския съвет. В един Общинския съвет, който е създаден в общината и обслужва гражданите и общността на Старозагорска община. И се разискват проблеми на Стара Загора. И какво, примерно, какво му дава право той да води този обществен съвет, когато го няма кмета? Какво става с тези заместник кметови там?
Кажете какво ви е мнението за АБВ, какво се случва тук в Стара Загора? Има силни позиции, разделението в БСП, Бойчо Биволарски, Илия Златев, вие... Този общински съвет, нека да признаем, много хора го казват и политици, анализатори, въобще в това студио не е еднократно, че Живко Тодоров има късмета да работи в една изключително добра обстановка, без силна опозиция. Не виждаме така и в лицето на БСП. Те са там 7-8 и колко общински съветници са. Аз се върна назад, когато бях аз председател на Общинския съвет. При мене беше доста трудно. Първо, ние не бяхме в... така нямаме опит като общински съветници. И второ, имаме много, много сериозни опоненти, много добре подготвени политически. И Бойчо Биволарски беше един много сериозен така опонент. И така винаги стъпваха с позициите на политиката и даже много често е казал: господин председател, спазвайте правилника и така нататък. Тогава ние имаме само 15 общински съветници, за да имаме мнозинство, когато трябва да се решат с 34, беше доста трудна и непосилна задача, но ние в мое лице и тогава в лицето на екипа, с който работяхме, имахме много добри коалиционни взаимоотношения. Защото ние след като направим коалиция, където събрахме всичко, що беше се явило на изборите за кандидати за кметове, за общински съветници от други политически сили извън БСП, ние се обединих и след това беше трудно, но успявахме да балансираме между интересите на всички тези политически субекти. И не случайно в кметската администрация имаше от различни политически субекти. Да, говорите за дясноцентристки партии, заместник-кметове, секретаря на общината и така нататък. И ние работяхме много добре. И тогава и на мен не ми беше много лесно, и на Танчев. Сега има един много добър комфорт, който създава възможност, нали, да се прокарат всички решения, които не винаги са в интерес на гражданите, но не обслужва ли БСП е без зъба. БСП е без зъба. В момента говорите за обслужва там повече корпоративен интерес, отколкото политически позиции. Говорите за общински съвет ли в Стара Загора? Че е без зъба? Да. И обслужва повече? Без зъба, защото там аз не виждам политика, защото преди преплаваха искри. Аз като председател на общинския съвет и водач на партията не можех да от тая трибуна грубо да се намесвам събитията. Там, примерно, беше един Йордан Николов, който като председател на групата на общински съветници водеше постоянно война с Бойчо Биловарски. Някога ставаше и шоу за общински съветници, но... Немалка част от общинските съветници на БСП в момента, хората казват, че клонят към АБВ. Може би това е причината за безъбостта. Може би това е причината за предмостието. За никой не е тайна, че доктор Желев има много силни позиции. Аз бих казал, той владее целия левия спектър тук в Стара Загора. И нещата, ако са вървим в този обществен съвет, те са много ясно прогнозируеми и за мен е ясно, че по всяка вероятност доктор Желев веднъж изгуби изборите в Стара Загора. Няма одобрението на партийната организация на БСП. По всяка вероятност отново ще наложат за водач при едни парламентарни избори Дамян Георгиев. И този обществен съвет в момента обслужва АБВ, да го реанимира и да му се даде така имидж. Добре, защо един десен кмет, ако приемем, че ГЕРБ е дясна партия, защо легитимира тогава? Защо влиза в съюзи с една лява партия? Защото има топли връзки между Борисов и Първанов. С две думи. Значи всичко тръгва отгоре, според мен. Разбира се. Добре. Директно го казвате. Вие знаете, че винаги нещата... Се ги казвам както ги мисля. Това се коментира от социолози, от политолози. Знаете, когато се размрази така наречения проект АБВ, много социолози казаха, АБВ обслужва Борисов, Борисов обслужва Първанов. В Библията е казано: Петре не вади нож, който вади нож, от ношо умира. Борисов ги правеше тези хватки, сега виждам други политици ги правят. Величаят успешните кметове, ние ще помагаме, ние ще работим с това, постоянно създават мостови. Добре, но къде остават? Деструктурират останалите политически субекти, разбиват ги. Аз пак казвам,
рано или късно, България ще се обедини около 2 до 3 политически субекта силни, които дясно, център, либерали и конгломерат от малки партии, които си провеждат своя политика, но когато се явяват на големи избори, се защитават определени идеологии. В момента няма никаква идеология. Точно това за това пълна, говорим. Пълна къде клиентела. Отиват принципите, господин Недялков? Няма къде отива принцип. Лявото, дясното? Къде отива такива думи, морал, принципи? Това абстрактни понятия ли остават? Това останаха наистина абстрактни. Няма морал в политиката. Няма морали в живота. Ама това избирателя го разбра. Затова 2013 година сега трябва много, да внимават, защото веднъж се качваха на каручката на царя, на Борисов, преди на Костов и така нататък. Добре, нека да кажем сега, само... сега ще имат нови мисии. Нека като гласуват да се замислят дълбоко. Не за днеска, какво ще получат. Примерно ще дадат своите гласове и ще се бият в гърдите, че са спечелили тези избори. Защото сме на страната на печеливищи, а не на губещи, ами да мислят в перспектива. Години наред, какво ще стане в тази България? Какво ще стане с децата ни, внуците ни? Добре ли се управлява града? Какво стана с тези проекти, които бяха започнати и по времето на господин Танчев и на предходния кмет и така нататък? Има ли преемственост според вас? Винаги човек като управлява трябва да бъде така по-обективен и към работата на предшествениците си. Вярно е, че професор Танчев имаше и много отрицателни неща, но имаше и много положителни. Той лесно се обиждаше. Примерно, беше обиден на една медия и се затвори от медиите, което ние сме му го казали. Това са личностни характеристики, да, но като цяло ГЕРБ го преза неуспешен. Но по негово време започнаха всички големи проекти. Аз като бях председател на Общинския съвет, започнаме изграждането на сметището. Още тогава почнаме да правим ОВОС-а за отчуждаване на земите, за уреждане на документацията. Там тогава се направи, проектът беше направен. Да, сега се изпълняват. Всички тези проекти се правяха тогава, сега се изпълняват. След това, сега по времето на Тодоров, трябва да се правят проекти, които ако има втори мандат, ще се изпълняват от него, но ще трябва да се погледне по-далеч в бъдещето, които ще се изпълняват от съвсем други кметове. Но това, в край на краища, това е начина на развитие на държавата, на общината, на населеното място. Като цяло, как се развива града с всичко това, което се изпълнява? Мащабни ремонтни дейности и рехабилитации на улици, на тротуари като цяло. Знам за вас, че беше много важен този проект за летището, защото съм била с вас в областна администрация. Знам колко неща направихте. Докъде може ли сега БСП да го реализира? Да, все пак Бойчо Биволарски, нали, е член на този съвет на директорите ли? Какво е там на летището? Как смятате? Вижте, аз искам само едно да кажа. Всичко това, което се прави, се вижда от гражданите и се оценява. Но има едни неща, които се виждат днеска. Това са лустрото, които се правят за днеска, защото ако се върнем във времето 2007 година, ние когато търсехме слабости на управлението, тръгнахме и с рулетката сме мерили тия тротуари и си изчисляваме колко пари са присвоени и са отшли в партийните каси да се използват за изборите. Аз съм сигурен, че тези улици, това хората са признателни. Те между блокови пространства също ще бъдат. Но след това хората забравят тези неща, защото ги вземат като даденост. Но такива мащабни неща, които трябва да се правят в бъдеще. Примерно, ако се върнем назад в историята на развитие на нашия град, казваме Капсамоновия гьол. Не, аз, това е известен този кмет. На времето кмета Капсамонов, когато е направил едно езеро, след това и второ езеро се прави и са останали с години наред. Други са направили паметници, други са направили аязмато и остават за векове. Сега ние трябва да помислим за развитието на града и на общината въобще и на областта в един по-дългосрочен прав. Трябва да имаме една дългосрочна прогноза за 5, 10, 15, 20 години. Имаме ли, господин Недялков? Ето примерно пробивите на всички тия големи улици, зато и се задъхва града. Там продължение на капитан Петков Войвода, отваряне на други много улици, които по едни или други причини на някакви бивши величия са затворени.
изграждане на такива кръгови движения. Ами вижте колко, още по време на Станчев се направи това кръгово движение, което е едно безумие до билата. Ние продължаваме да го държиме в този вид. Ето сега, може би, представителите на обществения съвет ще разглеждат тези неща и ще дават идеи. Така, а що се отнася за големите проекти, наистина ние трябва да видим. На времето нашите предци са проумели и са намерили да създадат такива големи промишлени предприятия, които са хранили и хората са били щастливи. Да, но това е било едно друго време. Така, сега също трябва да се развива индустрията, защото индустрията създава трайни работни места. Безспорно. Ето става въпрос за Марица Исток. Новото, хубавото нещо, което ще донесе много работни места, това е летище Стара Загора, което да се превърне в карго летище. Да, ама то след значи, като... по мое време, когато бях областен управител, ние обработяхме всички документи, направихме и дружеството, акционерното дружество в Министерството на икономиката, събрахме всички земи, които бяха от няколко министерства. И вече бяха тръгнали да намерим инвеститор. Ето това, сега тук пак се обслужат едни местни групови, малки, интереси на някои бизнесмени, че това ще пречи на това село, където сме изградили една базичка, а пък други искат да правят някакви... Мислите, че среща опозиция от страна на местни бизнесмени? Не опозиция, но прокарват са обикновени личностни, лобистки настроения, които обслужват една малка това. Група, а не обслужват цялото население, защото ще създадат наистина едни много, много работни места. Аз бях и честил, бях казал около 10 000, чух тук, че Бойчо Биоларски каза около 20 000. Те са съпътстващи процеси, може да станат и повече от 20. Смятате но тук ли, е че... мястото на преемствеността. Бойчо Биоларски. Това беше една от голямата слабост. В съвета на директорите имаме само един изпълнителен директор на летището, всички останали бяха от София, които бяха сложили там на хранилка. Това е хубаво сега, че Бойчо Биоларски е председател на борда на директорите. Това е много хубаво. Това но е борда, не и голяма, в голяма, голяма отговорност. Тук имаме трима старозагорци. И другия член е бившата кметица на братя Даскалови. Значи тримата в борда са старозагорци. Да, те но... имат голямия шанс и голямата отговорност. Ако не го изпълнят, това ще бъде тяхен неуспех. Ще бъде неуспех и на тяхната политическа сила. Това е наистина нещо, по което трябва да се обединим всички. Господин Недялков, това е един голям проект и той не зависи в голямата си степен от местните политици и местната. Според мен това е на държавно ниво. Значи ние бяхме получили подкрепа от президента. Да, Росен Плевнелия. Бяхме получили подкрепата. Въпреки, че се противопоставяше Симеон Дянков, на министъра на економиката бяхме получили одобрение. Но трябва да се търси голям инвеститор. Министъра на економиката го промотира този в Индия. Въпрос е така, дали държавата ще търси голям инвеститор? Дали го търси? Но ние отново тук пак са борят ини лобите между Пловдив и Стара Загора. Кой е по-силен? Са партийната организация на Пловдив ли е по-силна или Стара Загора? Ако гледаме партийната организация на БСП Стара Загора, да ние гледаме, нали, че там има... Затова имат голям шанс наистина да вземат големи дивиденти БСП. Сега този проект, който е стигнал до едно положение, да продължи. Надяваме се да намерят такива големи проекти. Както и уширението да на пътя. Намерят, проектът е решение. Готов още, когато бях областен управител, готов е пътя. А друго да влезе да, 4. Да, но нямаше пари по времето на ГЕРБ и ни дадоха пари. Не, вярно, те бяха стигнали, почти бяха намерени парите. Значи, щом тогава бяха намерени парите, само да се намерят и сега. Ами може да ги намерим без. Ами нека да ги видим и да ти изборим. Добре, да приключим така този разговор. Желам успех на Баста. Ще се виждаме отново в това студио. Благодаря ви за участието. На вас, уважаеми зрители, приятен ден. Сега в Сутрин с нас. Останете с Галина Георгиева.